Книга Мъченици, изповедници и подвижници на благочестието от Руската православна църква в 20 век. Света гора Атон, славенобългарски манастир, Свети великомъчник Георги Зограф, 2008 година. Жития и страдания на преподобно мъченица Евдокия Шикова, страница 162. Взимала мляко от едни и същи хора. Веднъж разлели това мляко и Даша го заменила с друго, като си помислила, че Дуня няма да разбере, а Дуня, като пийнала, веднага от гърлото й текнала кръв и тя й казала: «Защо ме изкушаваш? Защо ми подмени млякото?» От някои хора Дуня не взимала нищо под никакъв предлог. Послушниците я убеждавали, защото хората много молят и плачат. Тогава тя им казала: един послушник убеждавал стареца си да приеме едно приношение – елда, а старецът не я приел, но наредил на послушника си: вземи я и свари от нея каша. На трапезата старецът поискал от тази каша. Послушникът отишъл, а в гърнето нямало каша. То било пълно с червеи. Тогава старецът казал: никога повече не ме укорявай какво да приема, а какво не. Така и вие не ме уговаряйте.